Госпожо Председател, госпожо Петкова, предходната точка беше решение за приемане на еврото, за ускоряване на процеса по приемане на еврото. Настоящата точка гледаме закон за еврото и двете точки са напълно излишни. Абсолютна загуба на време е това, което правим в момента, един голям цирк и единственото, което правим най-вероятно е, че сваляме допълнително избирателната активност в момента за предстоящите избори на есен. Защо? Защото, пак ще го повторя, има доклад и на Европейската комисия, има доклад и на Европейската централна банка, които казват, че икономиката ни, държавата ни не са готови за влизане в еврозоната. И това не го казваме ние. Не го казва и Българската народна банка. Не, всъщност те го казват. Доклад, който вие отхвърляте и не признавате. Но това не го казва Европейската централна банка и Европейската комисия. И няма да бъдем готови, защото имаме структурни, чисто фундаментални проблеми и неща, които трябва да решим. И това няма да се случи за 6 месеца, няма да се случи за година, няма да се случат и за 2 години. И се надявам госпожа Петкова това нещо да стане и да го обясни най-после, за да се сложи край на този цирк в тази зала. А ако финансите се управляват от крадливите ръце на хора като Асен Василев и в следващите 100 години няма да влезем в еврозоната. След 100 години няма да сме в еврозоната. Така че нито ще влезем от 1 януари 25-та година, нито ще влезем от 1 юли или беше 25-та година, нито ще влезем и след 2 години, когато трябва да има нов доклад на Европейската комисия, Европейската централна банка. Но аз искам да ви дам един друг пример към всичко това, което беше казано от моите съмишленици от Възраждане. Като един пример как точно си губим своята независимост и възможността да взимаме решенията тук в София. Защото преди 2 точки от дневния ред на заседанието беше проекта за решение за компенсации за бизнеса. И какво се случва? Тази мярка казахме, че беше обяснено. Мисля, че се преформатира от европейска такава в национална мярка за компенсиране на бизнеса във връзка с високите цени на електрическата енергия. И тя подлежи на нотификация към Европейската комисия. И това, което може да стане, Европейската комисия да ни откаже да приложим такава мярка в национален план. И това, което можем пък ние да направим, е да дръпнем една майна на брюкселските геронтократи и все пак да си подкрепим бизнеса. Да, Европейската комисия може да ни наложи някоя глоба, но много важно. Ние ще си платим и глобата, ако трябва, и отново ще си подкрепим бизнеса. Но ако въведем еврото, това става абсолютно невъзможно. Никога няма да може да го направим, ако сме и финансово и монетарно зависими от Брюксел. И това е само един пример от многото как точно губим своята зависимост и губим възможността да взимаме решенията тук в София. А аз ако съм разбрал нещо за тези години, през които сме в Европейския съюз, то е, че последното нещо, което брюкселските бюрократи искат и мислят, то е за благоденствието на българския народ.